Здравейте и добре дошли в моя канал за плетене Knitting Kitty. Днес ще ви покажа как да си изплетете тези мини шапчици за завършване или дипломиране. Високи са само около 2 см, използва се много малко прежда и става доста бързо. Може да използвате и какъвто цвят искате. Много са подходящи като малки подаръчета както за ученици, така и за студенти. Нека видим материалите, които са ни необходими и да започваме. Първо ще изплетем горната квадратна част на шапката. Изплитаме 8 синджир бримки. След това плетем един нисък пълнеж във втората синджир бримка, тази, която е от дясната ни страна, по-близо до куката, с която плетем. Продължаваме да плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка до края на синджирчето. Общо трябва да имаме 7 бримки. Това е нашият първи ред. Втори ред. Изплитаме една синджир бримка и обръщаме. Плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка до края на реда. Отново трябва да имаме 7 бримки. Повтаряме същите стъпки за още 5 реда. Тоест, изплитаме една синджир бримка, обръщаме и плетем по един нисък пълнеж до края на реда. Когато стигнете последната бримка на последния ред, изплетете още 2 ниски пълнежа. След това продължете да плетете по един нисък пълнеж около целия квадрат, като във всеки един ъгъл на това квадратче се плетат по 2 ниски пълнежа. Накрая завършваме с една залепена бримка. С помощта на игла скрийте двете опашки, които са ви останали в началото и в края. А сега ще изплетем и втората част на шапката. Правим магически кръг
и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За втори ред изплитаме по една надавка във всеки един от предишните 6 ниски пълнежа. Общо в края на реда трябва да имаме 12 бримки. За трети ред плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки. След това в следващата изплитаме една надавка. И повтаряме 3 ниски пълнежа и след това една надавка. Така до края на реда и докато имаме общо 15 бримки. За следващия ред ще плетем само в задната стена или задната дъгичка на всяка бримка. Първо изплитаме една залепена бримка в първата бримка. След това плетем 2 синджир бримки, след което започваме да плетем по един висок пълнеж във всяка бримка до края на реда. Общо трябва да имаме 15 бримки. Завършваме с една залепена бримка, която изплитаме върху първия висок пълнеж, който сме направили в началото на реда. Пети, последен ред. Изплитаме 2 синджир бримки, след което плетем по един висок пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Завършваме отново с залепена бримка върху първия висок пълнеж в началото на реда и след това оставяме една по-дълга опашка, която ще ни трябва. Сега ще зашием двете части заедно. С помощта на игла промушваме опашката, която оставихме преди малко, докато достигнем до редовете с нисък пълнеж. След като достигнем до редовете с нисък пълнеж, използваме тази същата опашка, за да зашием кръглата част в центъра на квадратната част, която изплетохме в началото. И сега остана да направим и пискюла за нашата шапка. Отрежете един дълъг конец с прежда, около 70-80 см дължина. Оставете единия край по-дълъг, а остатъка намотайте около 3 от пръстите ви. След като сте намотали преждата, внимателно я свалете от пръстите.
Оставете намотаната част. Отрежете още едно конче прежда, този път по-късо, и го завържете точно в средата на намотаната прежда. И сега сгъваме намотаната прежда точно през средата, там където сме я завързали. Използваме дългия край, който оставихме в началото, и започваме да го намотаваме около това, което ще е основа на нашия пискюл, там където сме завързали с късото конче. Не намотаваме целия край, трябва да ни остане една част. С помощта на игла вземаме остатъка от дългия край, който досега омотавахме около основата, и го промушваме под тази част, която досега сме намотавали, така че да можем да направим един възел. Накрая промушваме иглата през основата на пискюла, така че да излезе от другата страна, и това, което ни остава конче, ще го използваме, за да пришием пискюла към шапката. Следващата стъпка е да използваме ножица и да срежем намотаната първоначално прежда точно в средата. Като ако е необходимо, може да подрежем кончетата, които ни остават, така че да са равни. Използвайте и гребен, за да срешите и да разрошите всъщност малко кончетата, така че пискюла да има повече обем. Последната стъпка е да зашием пискюла в горната част, в средата на шапката, и сме готови. Надявам се, че моят видеоурок ви е харесал. До скоро!